Голямото бягство. Докато стопаните му не гледат кучето, Сем се измъква в парка, където среща нови кучешки приятели. Сем скача през тревата с вълнение, ушите му се размахват във въздуха, докато открива новия играч – златист ретривър, който го кани да се включи в игра. Сем и златистият ретривър играят с топка в ярко-червен цвят. Собствениците им наблюдават от разстояние, усмихнати на радостната сцена. Докато следобедното слънце започва да залязва. Сем седи на тревата, радостно задъхан, заобиколен от новите си приятели, които също почиват след енергичната игра. Сем гледа към небето с удовлетворено изражение. Приятелите му лежат около него, наслаждавайки се на спокойния момент заедно, докато вечерта настъпва. Докато парка започва да се изпразва, Сем неохотно става, поглеждайки назад към приятелите си, знаейки, че е време да се върне у дома. Сем тича радостно към дома си, усещайки остатъка от приключението в стъпките си, докато размишлява за забавния ден, прекаран в парка.